имам въобще някаква работа на света, тя е да изкажа оной, което нося в душата си. Чувствам, че нося нещо в душата си и аз съм длъжен да го изкажа. И той наистина го казва. И едва 22 годишен е сред най-талантливите български поети. Излизането на първата му книга стихотворения през 1901 година се превръща в истинско литературно събитие. Критиката приветства младия творец и вещае светло бъдеще за безспорния му талант. Духът на Яворов обаче е неспокоен, неудовлетворен и вечно търсещ поле за изява. Аз не живея, аз горя. Непримирими в гърдите ми се борят две души. Душата на ангел и демон. В борбите на македонските българи за освобождение Яворов открива нов стимул за творчество. Поетът се отдава цял на македонската кауза. Става редактор на революционни издания.